Кой е подходящ да стане български младежки делегат? Това е млад човек, който изповядва нашите ценности, които са инициативност, креативност и отговорност, лична ангажираност. Ако вие владеете перфектно английски и български език и независимо какво образование имате, от каква област, моля, кандидатствайте, следете нашия уебсайт и Facebook профил за по-конкретна информация. Какво трябва наистина да умеете да правите и да сте доказали през годините? Трябва да имате уважение и разбиране на ценностите на ОНЕ, на гражданското общество и доброволчество. На второ място трябва да имате лидерски опит за менеджиране на хора, идеи и проекти. Трябва да умеете да работите добре в екип, особено международен. Трябва да успеете да владеете еднакво добре езика на дипломацията, да говорите добре с Бан Ки Мун и с млади човек на улицата в България. Тази година селекционната кампания ще включва 4 етапа. Първи етап по документи, CV и мотивационно писмо. Втори и трети етап ще бъдат под по-интерактивна форма, включвайки разнообразни симулации и задачки, които да поставят кандидатите в реални ситуации, оценявайки тяхната комуникативност, инициативност и работа под стрес. Четвъртият етап ще бъде, както досега, с финално интервю с участници с представители от различните партньорски институции на програмата, а именно Министерството на външните работи, Министерството на образованието, Дружество за ОНЕ, предишни младежки делегати и други. Повече информация, както и документи за кандидатстване, може да намерите на нашия сайт.